Възлюбени в Господа всечестни отци, боголюбиви иноци и инокини, скъпи братя и сестри, чеда на Варненска и Великопреславска епархия, Христос воскресе! Възкресението на Господ Исус Христос е най-светлото събитие в духовната история на човечеството. То е и най-основната истина на нашата вяра, защото ако Христос не е възкръснал, то празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. Христос възкръсна, утвърди победата си над злото и божествената непреходност на своето учение и на спасителното си дело. Утвърди и вярата на всички, които са вървели и вървят след Него като Божий Син и Спасител на човечеството. Днес всичко се е изпълнило със светлина, небето, земята и преизподнята, всичката твар се весели и се радва. Свещената и спасителна нощ се смене от светлоносния Велик ден. Неизразима радост изпълва днес душите на тези, които с вяра и благоговение посрещат свещената Пасха, благодатен мир докосва техните сърца. Таинствено се предвкусва божествената трапеза в идващото вечно славно Царство Божие. Би не се искало да не прекъсват тези блаженни часове, безкрайно да продължават нощта и денят на свещената Пасха. Но винаги ли усещаме това в пълнота? Ако ние сме се поколебали във вярата, ако в душата си не са влезли съмнения, ако сме отпаднали или сме се тръгнали от църквата, подобно на юдейските първосвещеници, ние пропъждаме от себе си мисълта за възкръсналия Христос, защото страшно е за нас Христовото възкресение. Ако сме извършили тежък грях и ни изобличава съвестта в невярност към Христос и Неговите заповеди, на нашето сърце лежи камък, който загражда входа към Него на светлината на възкресението. Ако сме се потопили в житейски дела и сме се им отдали сърцето си, то не усеща напълно радостта. Особено ако у нас има неприязън или още по-лошо вражда към ближните, ако ги осъждаме и се превъзнасяме над тях, ние не можем да се радваме на срещата с възкръсналия Господ. Тогава или се съмняваме в деня на Възкресението, подобно на разколебалите се ученици, или не вярваме, както Неговите врагове, или подсъзнателно не желаем среща с Него. Ние вярваме, че любовта никога няма да умре, а винаги ще живее, защото тя е душата на доброто. А любовта е Бог. Любовта е Божият Син, възкръснал от мъртвите. Любовта не може да бъде погребана никога. В гроба на смъртта не може да изтлее. Тя вечно ще бъде жива, вечно ще бъде на светъл трон, трона на нашите сърца и в полета на нашите извисени молитви. Нека един друг да се прегърнем, да простим на тези, които ни ненавиждат и радостно да възкликнем: Христос воскресе, воистину воскресе Христос. Амин. Кой непрекъснато сияки